възможно ли е част от клиентите, които тук сега има около нас, да са тайни клиенти и да проверяват? Абсолютно е възможно. Христо, ще ми помогнете ли за барбекюто? Ако мога, да. А разбирач ли сте? Не съвсем, ама ще помогна малко. Добре. Вече буквално усещам аромата на барбекю или поне на вкусно месо. Имам си човек по темата, започвам да го търся тук и да издирвам Татяна. Знаете ли къде е Татяна? Здравейте! Да, тук е, да извикаме. Разбира се, много ни трябва. Добро утро! Вече познавате Татяна. Татяна, с теб отново ще говорим за вкусни храни, този път обаче за месо. Между другото, чувала съм, че тук, за да се гарантира високо качество на всички тези местни продукти, влизат тайни клиенти. Вярно ли е? Вярно е. Само, че ние нямаме тази информация. Аз не знам кой е тайния клиент. Съвет към Татяна, нещо за щанда за месо на Kaufland, нещо бихте ли ги посъветвали като клиент? Аз да й дам съвет, тя е специалист, аз да й дам съвет. Харесват ли да са вежливи с хората, възрастните особено. Добър ден! Добър ден! Така, освен бобчетата, къде има месо? Хубав ден ви желаем! За какво проверяват тайните клиенти? Тайните клиенти проверяват за всичко. Любезно обслужване, качество на месото, свежо ли е, тъмно ли е, харесва ли им, не им ли харесва. Всичко, цената дали отговаря на тази, която е обявена. Всичко едно, което клиента гледа като причина да му е добре да пазарува тук, за това гледа и тайния клиент. Това сега, което държиш, какво това е? Са маринованите свински ребърца. Готови за барбекю и за скара? Готови за барбекю, за скара. Супер! Още колко продукти ще наредите на витрината? Горе-долу като асортимент, какво предлагате всеки ден на местната витрина? Маринованите готови за грил. Наданички. Карначета, всичко пак подходящо за грил. Телешко, говеждо, кайма, агнешко, свинско, кайма брей, шеф месар. И приключваме с пилешкото. Обещавам ви, до края на епизода ще ви покажа месото, от което се готви най-вкусното барбекю, но преди това ще отидем първо в склада, където ще ви покажем как се осъществява контрола на стоката още на вход. Намираме се на 80 декара закрита площ. Това е един от складовете на Kaufland и тук наистина става въпрос за огромно пространство. Над 50 футболни игрища, забележете. Всеки ден влизат хиляди продукти, а хората, които контролират качеството и безопасността на продуктите, са над 500. Един от тях е Жанет, с която ще говорим за качеството на месото. Каква част от месото, което влиза тук в склада, се проверява не само визуално, но и физически? Това, за което аз сега много настоявам и искам да видим всъщност как се случва. Голяма част от артикулите се проверява точно по този физическия начин, който сега ще демонстрираме. За еластичността, при лек натиск, когато месото е прясно, то си възвръща първоначалния вид. Потвърждавам, че е така. Така е. Да. Цвета на месото е другия признак. То трябва да е от бледо-розово до тъмно-розово. Може да е и към червения тон да отива. В никакъв случай кафяво. В никакъв случай кафяво, в никакъв случай сиво. Важно за едно такова парче месо, в случай врат, е да направим разрези. Защо ги правим ние при окачествяването? За да бъдем сигурни, че на пазара отива месо, което няма вътрешни кръвоизливи. И в крайна сметка консуматора ще получи хубаво и свежо месо. До тук всичко добре ли изглежда? До тук всичко е прекрасно. Както споменах и по-рано, ще направим и измерване на температурата в сърцевината на самия продукт. Нямам търпение да видя какво ще покажа. Всъщност, доколкото знам, трябва да е някъде около 4 градуса температурата на месото. Ами направо сме отличници. 3,6-3,7 градуса е температурата.
кафе, страхотна температура, над 4 градуса, вече не е безопасно да се съхранява месо. Месото трябва да бъде еластично, проверявайте с пръстче. Бледо-розов цвят до червен, приятен аромат, мирис на пресно месо и в никакъв случай лепкав слой. Ако трябва да си изберем едно парче от това месо за нашата перфектна пържола, кое парче би избрала ти? Държи ми, дай ми най-доброто. Най-доброто по твоя преценка, да. Ти си експерт, все пак. Абсолютен спец. Ако теб не питам кого. Ще си изберем средно парче. Има си всичко. Месце, малко мазнинка. Това е страхотната пържола за барбекю. Много хора, много клиенти. Винаги ли е така? Даже още повече е натоварено в час пик. Сега е спокойно, да кажем. Аз имам задача да проверим дали месото, което проверихме в склада, е пристигнало тук без забележка и е достатъчно свежо. С Жанет проверихме свински врат, най-доброто може би за барбекю, да видим дали е прясно тук. Ето го врата дошъл сутринта. Ето го врата разрязан, как изглежда отвътре. Идеален за барбекюто. Христо, ще ми помогнете ли за барбекюто? Ако мога, да. А разбирач ли сте? Не съвсем, ама ще помогна малко. Добре. Сега, ако трябва да изберем месото за най-вкусното лятно барбекю, понеже виждаме тук, имаме свински котлет, виждам джулан, бонфиле, какво да изберем? Ако аз трябва да дам съвет, вратле. Врат. Свински врат. Врат за скара, говорим за барбекю. Или за скара, да. Да. Точно така. И ако може така да е по-мешан, със сланинко, за да си пусне там неговите сокчета. Котлетите не, те са сухи. Mm-hmm. За скара, освен към наденицата да се върне. Наденица, кюфтета, кебабчета. И кога казвате брей, каква скара? Кога казваме така? Брей, или брей, какви кюфтета, кога? Брей, като стане готово и сложиме на масата, тогава е брей. Брея има тюв сертификат. От централен склад до магазина всичко подлежи на много строг контрол и до мнението на клиента. Пържола от пилешко бурче, свински врат, телешки врат, наденица и мариновани свински ребърца. Това ли е топ 5? Това е топ 5. Нали знаете за онази приказка? Не питай старил, а питай пътил. Та, аз като абсолютен фен на летните пикници мога да ви дам един съвет за барбекю и скара, а то е да залагате на пакетирани продукти, защото са абсолютно безопасни за вашата дамаска на автомобила, а на всичкото отгоре са и безумно вкусни. Берете с нас и следващия път!